внимателно. Сванахте ли какво казва Светия Дух? Той казва, че трябва да... Тъй като се занимавам с братята ви и ви напомням за тези измамливи духове и за хората, които ги слушат, аз се считам за добър служител. Слава на Бога! Той казва, че моята докторина е добра и че аз се храня с думите на вярата. Всъщност, ние всички знаем, че това не е писанието на брат Крикли, а се отнася до всеки служител, който работи с Божиите хора според тези стихове. На дявола, първия стих, който... Повярвайте ми, хора, докато четете тази книга, много неща ще ви минат през ума. Някои от вас ще се сетят как тази измамливи духове са се опитали да ви влияят. Други ще се сетят за приятели и близки, които някога са служили на Господа толкова добре и с огън, но сега се занимават с клюкарство, критикувство, злоба, разправи и ревности и винаги обвиняват църковните лидери. Моля ви, пазете се. Нека тази книга да послужи като предупреждение. Моля се дяволът и демоните да излязат на светлина. Действителност има прелъстителни измамливи духове, които обикалят по земята и искат да ви влияят. Не позволявайте религията и гордостта на Саул да влязат във вас. Не позволявайте надигащия се безочлив дух на Корей да влезе във вас. Не позволявайте омразата и измамливия дух на Езевел да работи срещу вашите лидери. Не позволявайте духът на Велсом, на завист и конспирация да влезе във вас. Отърсете се от тях и общувайте само със Святи Дух. Надявам се книгата да ви хареса. Прекарала съм много часове в разрешение и в търсене на истините, които ще намерите на тази страница. Обединених бележките си, както и административните си бележки, които съм записала през годините си на служение като лидерка. Трябва да кажа, че лично съм срещнала всеки от тези духове при работата си с лидери и членове на местни църкви, макар че открих, че името и кръвта на Исуса са най-суверни. Учуден съм колко много хора не приемат помощ, защото се подават на демонични съблазън. Моля се тази книга да ви даде голяма сила за живот и служение в Христос. Пиша я саморъчно в покорството на Господ Исус. Нека тези думи да влязат в сърцето ви и да бъдат предупреждение за вас или да ви освободят. А духът изрично казва, че в последно време някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамливи духове и бесовски учения. Чрез лицемерието на човеци, които лъжат, чиято съвест е прегоряла. Тимотей 4:1-2. Приятелю, преди да продължиш да четеш тази книга, виж какво се казва в стих 6 на същата глава. Много да говорим само положителни неща, да не говорим за проблемите си, да не слушаме проповедници, които са само негативни или изобличават тъжно. Да личкат ушите си, цитирам стих 6 по-долу. В това, както съветваш братята, ще бъдеш добър служител Исус Христов, хранен с думите на вярата и доброто учение, което си следвал до сега. Тимотей 4:6. Давай. Албена.
Постъпвайте правилно и следвайте библейските стандарти и указания за живота. Няма да съжалявате никога. Вижте следните стихове и размишления върху тях. Но ако в сърцето си имате горчива завист и караманничество, не хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Животинска, бесовска. Защото дето има завист и кармалничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Яков 3. Вземете вярата за щит, с който ще може да угасите всички огнени стрели на нечестивия. Ефесяни 6 глава стих. Божието съоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Ефесяни. За чиста. Всичко е чисто, а за оскърбените и невярващите нищо няма чисто. Умът им и съвестта им са оскърбени. Защото не разбирате моето говорене, защото не можете да служите моето учение. Вие сте от Бог, а желаете да вършите похотите на баща си, защото е лъжец и на лъжата баща. Йоан 8, 43-44 стих. Защото се свали клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Откровение 12, 10 стих. Давай. Албена. Постъпвайте правилно и следвайте библейските стандарти и указания за живота. Няма да съжалявате никога. Вижте следните стихове и размишления върху тях. Но ако в сърцето си имате горчива завист и караманничество, не хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Животинска, бесовска. Защото дето има завист и кармалничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Яков 3. Вземете вярата за щит, с който ще може да угасите всички огнени стрели на нечестивия. Ефесяни 6 глава стих. Божието съоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Ефесяни. За чиста. Всичко е чисто, а за оскърбените и невярващите нищо няма чисто. Умът им и съвестта им са оскърбени. Защото не разбирате моето говорене, защото не можете да служите моето учение. Вие сте от Бог, а желаете да вършите похотите на баща си, защото е лъжец и на лъжата баща. Йоан 8, 43-44 стих. Защото се свали клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Откровение 12, 10 стих.